Новините днес ще видите. Сигнали за взривни устройства получиха 15 училища в Стара Загора. Работна среща на ангажираните институции днес. Редовна общинска сесия днес. Какви решения взеха общинските съветници? Открит урок за вредите от наркотиците изнесоха прокурори. Повече в новините след малко. Добър вечер! Това са новините днес на телевизия Загора. 15 училища в община Стара Загора днес са подарени едновременно сигнали за взривни устройства. Това потвърдиха от полицията и от пожарната. Навсякъде бяха изпратени полицейски екипи, предприети са действия по процедура. Учебните занятия бяха преустановени и децата изведени. Вижте повече. В 15 училища в община Стара Загора са подадени едновременно сигнали за взривни устройства. Сигнал за бомба във второ основно училище Петко Рачов Славейков в Стара Загора е подаден около 9:20 часа сутринта. 9:12 е постъпил сигнал по имейл в пето основно училище Митю Станев. Такова съобщение е изпратено по електронните пощи на всички основни училища в Стара Загора, като заплахата е за всички деца в града. Как да реагират директорите на учебните заведения, в които е получен имейл за поставена бомба, обсъдиха на оперативна среща представители на МВР, ДАНС, Регионалното управление на образование и Общинската администрация. Протоколът е 24 часа, извеждат учениците, учителите и всички, докато се провери безопасност сградата. Съответно бяхме уверени от комисар Илиян Илиев, за да станат по-бързо и по-оперативно, ще включат и такива обучени кучета, които имат. Това е което след срещата, вече за самите изборни, за самата изборна секция, в събота след обяд те започват усилена охрана МВР и съответно вече е национална инструкция към избирателните секции. Има ли някакъв протокол или стигнахте ли до някакви решения как учителите и директорите на училища да действат в чисто психологически план с децата? Разбира се, те от учителите и директорите остават с децата до момента, в който се свържат с учители и предрушители. Разбира се, в тази посока е задължително. А самото извеждане на училищата е, всяко училище има план за бедствия и аварии и по този повод самата евакуация по този начин. В 10 основни училища в Стара Загора и в 4 учебни заведения в селата Горно Ботево, Загора и Хрещение и братя Кунчеви до момента са получени заплашителни електронни съобщения за поставени взривни устройства. Прокуратурата извършва проверки по получените заплашителни сигнали в учебните заведения в големи областни градове в страната, включително и в Стара Загора. На редовна общинска сесия Общинския съвет Стара Загора подкрепи предложението за даване на терен за хеликоптерна площадка. Теренът е с размер 30 на 30 метра и се намира на север от клиниката по инфекциозни болести. Стана ясно от предложението. Вижте как гласувах. Общинския съвет Стара Загора подкрепи предложението, внесено от кмета Живко Тодоров, за учредяване безвъзмезно право на ползване върху имот, частна общинска собственост, на УМБАЛ професор доктор Стоян Киркович. Теренът с площ от 1000 квадратни метра ще бъде използван за изграждане на хеликоптерна площадка. Той е с размер 30 на 30 метра и се намира на север от клиниката по инфекциозни болести, стана ясно от предложението. УМБАЛ професор доктор Стоян Киркович е единственото лечебно заведение с най-високо ниво за компетентност по медицинските дейности, оказващо лечебна и консултативна помощ за лечебните заведения в Югоизточна България, се казва още в мотивите на предложението. Теренът се предоставя за срок от 30 години. Предложението беше прието от всички общински съветници в залата, 42 гласа за. Стартира извозването на стотици стари мебели, строителни материали и други отпадъци, които са част от незаконни замърсявания на територията на община Стара Загора. Първото пространство, което бе почистено, се намира в близост до село Хрещени. В изнесен брифинг подробности дадоха заместник кмета на общината Радостин Танев, началница на отдели, кметът на село Хрещени Радка Желева и архитект Мартин Паскалев. Само около село Хрещени са регистрирани 4 места, които са незаконно замърсени. Големия проблем е, че се е превърнало в практика, каза Радостин Танев.
Справката ми показва, че това сметище тук и другите, които са в региона на, в района на село Хрещени, миналата година са почиствани отново. И това е струвало на общината, когато сметнем и разходите за депониране, разходите за отчисления, почистванията и така нататък, това е струвало на общината 130 000 лева. Хората трябва да знаят, че ние ще бъдем безкомпромисни. Общината законово е уредила доста възможности за депониране на отпадъци при ремонт, каквито се срещат най-често и с околностите на малките населени места. Радостин Танев припомня, че това е безплатна опция за всяко домакинство, както и поръчката на контейнер тип гондола при реновиране на жилища. Заплаща се единствено транспорта до село Ракитница, където е позиционирана регионалната система за управление на отпадъците. Ако бъдат използвани услугите на фирми, тогава се заплаща по определена тарифа. Те сключат договор с общината, в който се посочва прогнозно количество за годината, което могат да депонират в регионалното депо за отпадъци, след което им се издава разрешително за всяко извозване. Веднъж годишно заявените количества се уравняват с действителните и ако е предплатено, им се връщат средства. Съществува съвместна работна карта с областната дирекция на МВР за превенция на незаконните сметища. На всички фирми, предлагащи услугата кърти, чисти, извозва, ще бъдат връчени протоколи за предупреждение, че трябва съгласно наредбата да изхвърлят отпадъците единствено по утвърдения регламент. Ако не го спазват, ще бъдат санкционирани, стана ясно от срещата. От миналата година до днес санкционирани са 40 нарушители. Глобата за физически лица започва от 300 лева. Мобилен пункт пък ще приема опасни отпадъци от домакинствата на 11 и 12 май. Общината и фирма Балбок Инженеринг организира традиционната двудневна кампания за разделно събиране на опасни отпадъци от домакинствата. Опасници отпадъци се приемат безвъзмездно, напомнят от общината. Акцията стартира на 11 май от 10 часа до 16 часа на паркинга на парк Артилерийски от страната на улица Одринска епопея и на 12 май от 10 до 16 часа на паркинга на парк Зеления клин. Гражданите могат да предават лекарства с изтекъл срок на годност, живак, живачни термометри и други уреди, съдържащи живак. Домакински препарати, битова химия, мастила, празни опаковки, обозначени с символите за опасност, препарати за растителна защита и борба с вредителите. Опасните отпадъци се приемат безвъзмездно. Включването на всички тях в общия поток влияе отрицателно върху здравето на хората, замърсява околната среда и нарушава нормалната експлоатация на депата и системата за оползотворяване на отпадъци. Събирането им е част от реализацията на ангажимента, който общината има в изпълнение изисквания на закона за управление на отпадъците. Общината призовава гражданите да проявят отговорно отношение към здравето си и околната среда, като се включат в кампанията. Прокурори от районна прокуратура Стара Загора изнесоха открит урок пред ученици от 10-ти клас за опасностите от употребата на наркотични вещества. Учениците бяха запознати с различните видове наркотици, включително и така наречената дизайнерска дрога и вредното им влияние върху човешкия организъм. Десетокласниците бяха запознати с рисковете при употребата на новите наркотични вещества от групата на синтетичните канабиноиди. Разяснено им бе, че употребата на тези вещества е свързана с висок риск от развитие на психоза и имат опасни ефекти върху различни органи и системи на човешкото тяло. Под формата на презентация им бяха представени различни ефекти от тези на познатите досега психоактивни вещества върху физиологията на организма и необратимите ефекти, които имат върху психиката на човека. Информацията е на прокуратурата. Вече е отворена регистрацията за кариерния форум WorkLin Стара Загора. Събитието се организира от отдел инвестиции на общината и е насочено към търсещите и предлагащи работа. Отворена е регистрацията за кариерно изложение WorkLin Стара Загора, което ще се проведе в периода 28-29 април в Културен център Стара Загора. Събитието се организира от отдел инвестиции на общината и е насочено към търсещите и предлагащите работа. Участниците ще имат възможност да се запознаят с нови хора, да създадат полезни контакти, да разбират повече за живота в Стара Загора, да намерят нова работа, реализация в нова сфера. WorkLin Стара Загора ще бъде в два модула. В лекционната част ще се включат специалисти от света на бизнеса, които ще споделят безценните си познания и професионален опит, както и известни и успели лица, които имат силна връзка с Стара Загора. Изложбената част предвижда щандове на много компании от региона, които ще представят свободни работни позиции, възможност за стаж и кариерно развитие. Необходимо е да се направи предварителна безплатна регистрация в сайта. Там е налична и повече информация за компаниите, които ще бъдат изложители.
Тестват сирената система за ранно предупреждение и оповестяване на населението в Стара Загора. Проверката ще се случи на 3 април, съобщават от общината. На 3 април понеделник на територията на Стара Загора ще бъде извършена редовната техническа проверка и пълна профилактика на сирената система за ранно предупреждение и оповестяване на населението. Заедно с сирените ще бъдат задействани локалните автоматизирани оповестителни системи за опасност в големи обекти. При проверката на техническата изправност, освен националния звуков сигнал за тревога, ще бъде излъчена и гласова информация както на живо отговорител в оперативния център, така и предварително записани съобщения, което не следва да безпокои населението. Съвременната сирена система е част от националната система за ранно предупреждение и оповестяване и е монтирана в Стара Загора по европейски проект, като работи от 2019 година. Съгласно наредба за условията и редът за функциониране на националната система за ранно предупреждение и оповестяване на органите на изпълнителната власт и населението при бедствие и за оповестяване при въздушна опасност, същата се тества 2 пъти годишно. Това са новините днес. Повече може да намерите на сайта ни zagoranews.bg. Приятна вечер от нас!